Гледай сега. Какви домейни имам в JetHost BG и кога изтичат те. Това не е скриншот, това не е трик. Това е истинският ми хостинг акаунт в JetHost, свързан с изкуствен интелект. И в следващите 5 минути ще ти покажа как ти може да направиш абсолютно същото. Здравей, аз съм Юзджан Мехмедов, Ози, менеджер технологии и иновации в JetHost. Това е първият епизод от поредицата, в която ще ти покажем как можеш да управляваш хостинга си, като говориш с него на български. Днес ще видиш 3 неща. Какво е MCP, как да го свържиш с твоя хостинг акаунт и какво можеш да го питаш още днес. Първо, какво е това MCP? AI асистентите като Claude, ChatGPT и другите са много умни, но по подразбиране те са като консултанти, които нямат достъп до твоя офис. Знае много неща, но не знае нищо за твоя акаунт. MCP, абревиатура на модел контекст протокол, е отвореният стандарт, който решава точно този проблем. Мисли за него като USB порта на изкуствения интелект. Един и същи накрайник пасва на всички AI асистенти. Ние в JetHost създадохме точно такъв сигурна връзка между твоя хостинг акаунт и AI асистента, който ти си избираш. И това е важното. Не си свързан към един продукт. Днес ще ти покажа демото за Claude, защото при тях свързването е най-лесно. Но същият JetHost конектор може да се използва за връзка с ChatGPT и другите AI асистенти. Ти избираш инструмента. Връзката е една и съща. Хайде да го свържим. За демото днес съм избрал Claude, но принципът за всички останали AI асистенти е един и същ. Намираш къде AI асистентът добавя конектори, въвеждаш настройките на JetHost и одобряваш достъпа. В страницата ни с информация за JetHost AI конектора сме добавили отдел, в където сме въвели адреса за връзка с конектора. След това в AI асистента, който сме избрали, в случая Claude, намираме къде се добавят конекторите. Това най-често е в страничното меню Customize Connectors, Add Custom Connector. Въвеждаме име на връзката. Няма значение тук на име какво се попълва. Важното е адреса на Remote MCP Server URL да е правилен. Натискаме Add. След като регистрираме конектора в Claude в този момент не вижда никакви данни от вашия клиентски профил. Вие трябва да се конектнете, да се впишете в клиентския си профил и да дадете пълен достъп. Това се случва много лесно. Натискаме Connect. Ако не сме логнати, трябва да минем през логин страницата. След като се впишем, ако имаме двуфакторна автентикация, минаваме и стъпката с двуфакторната автентикация и след това виждаме какви инструменти може да използва нашия MCP конектор. След като ги прочетем и сме съгласни с условията, одобряваме връзката. След това вече AI асистентът има достъп до нашия клиентски профил. Забележи нещо важно. Влязох в клиентския си профил в JetHost и не дадох паролата си на AI асистента. Това е OAuth автентикация. Същата автентикация, която ползваш и при логване в различни страници с Google, Facebook или други социални мрежи. Технологията е доказана, стандартна и защитена. Под минута. Толкова. Ако използваш друг вид асистент, AI асистент, пълните инструкции можеш да си ги намериш в клиентския си профил в JetHost. А сега забавната част. Какво можем да питаме? Покажи хостинг услугите ми и какво включват те. Секунди. На български. Без да ровя из менюта. Сега Claude AI асистентът намира нашите инструменти, които сме създали в MCP конектора и започва да ги използва. Забележете, AI асистентът ме пита дали давам достъп на AI конектора да извика
този инструмент с следните параметри. Можете да дадете завинаги да дадете достъп или само за този чат. Активната ти услуга в момента е една, казва AI асистента. Ако имаме повече услуги, всичките ще ги покаже тук, в удобен за нас вариант. Сега нещо, което реално спестява пари и нерви. Кога изтичат домените ми? Има ли някой, който изтича следващите 3 месеца? И нещо интересно за финал. Свободен ли е домейнът mcp-demo.com и колко струва? Проверка на домен с цени за секунди, а това е само началото. Можеш да създадеш имейл кутии, да редактираш DNS записи, да четеш статистиките за сайтовете, логовете, да качваш сайтове от GitHub. Всички от тези неща е отделен епизод от поредицата. Да обобщим, MCP е отворен стандарт, сигурна връзка между твоя JetHost акаунт и AI асистента, който ти си избираш. Днес го показах с Claude, но същият конектор работи и с останалите AI асистенти. Свързва се за под една минута, през сигурен вход, без да даваш пароли. И от днес можеш да питаш за твоите домейни, фактури, услуги на български. Все едно имаш колега в стаята. Линкът за свързване, точните промптове от видеото и инструкциите за различните асистенти са в описанието в блог статията ни. Копираш, поставяш и работи. В следващия епизод как да разбереш дали мечтаният ти домен е свободен и как AI може да ти предложи име за бизнеса, дори когато всичко хубаво е заето. Аз съм Ози от JetHost. Абонирай се, за да не изпуснеш останалите епизоди от поредицата. До скоро!